Аз съм Махалтребега, както виждате пише Махалтребега. Искам да съобщам за този най-хубав банер за YouTube. Както виждате, пише Махалтребега Ninja Flag. Това го направи един мой приятел. Може да го потърсите в Skype, но в описанието ще го пише. Ако се вълнувате да ви направи банер, той го прави фри. Трябва да сте ютубер, за да ви направи банер и да ви види колко абоната имате. Задължително е да имате повече от 5 абоната и той ще ви направи хубав банер. Като моя, обаче моя беше и без да имам да ще ми направи, защото аз много се нуждаех от банер. Както виждате, моя банер в YouTube е ютубер, но този банер вече ме омръзна, ми харесва Махалтребега. Както виждате, аз този банер ще си го сложа. Много е хубав. Искам да определя, че този, който направил моя банер, ще пише скайпа му долу в описанието. Може да се свържете с него, да го питате колко... Някой, ако искам по-хубав моя банер, да го питате колко пари ще струва. Може да ви го направи безплатно, ако го познате. Да, навсякъде, дето е написано Малхак, там може да сложи каквото иска и тук на Лего, но аз къде той банер. Добре, ако ви е харесал клипът, абонирайте се за мен, дайте повече лайкове. Чао, чао!